Здравейте на всички! На входа на град Копривщица сме. Искам да ви покажа на края на града на какво попаднахме. На едно страхотно сметище, поринвано с годините, което продължава нагоре. Също е по поречието на река Тополница. Тук си имаме техника, която поринва боклуците. Сметището е доста голямо. Тук имаме защита без граници. Така. Ще обиколим този шедьовър. Доста са го разширили, предния път беше по-малко. Ще се разходим по него. Така. Точно до реката. Браво! О, то надолу е по-страшно. Леле! Каква беда! Долу пасат животните. Сметището се разпростира доста на голяма площ. Всякакъв вид отпадъци. Отиваме натам да обиколим цялата площадка. Тук са строителните отпадъци. В Копривщица се извършват ремонтни дейности. Това е асфалта. Растителни отпадъци, битови. Просто картинката е жалка. Отново споменавам, че Копривщица е град с история от национално значение. Тук се развива туризъм. От този град са много знатни личности, прославили нашата родина, като Тодор Каблешков, Димчо Демелянов, Найден Геров и още много други личности, които са от този град. А вижте в днешни дни как се управлява отпадъка в града и съответно в общината. Управлението на отпадъците е просто трагично. Сметището е огромно. Тук продължава. Виждате. Катастрофално е. И сега ще ви приближа от другата страна на реката. Има още едно сметище. То е прясно, ново е. Само с строителни отпадъци. Вижте, скъпи приятели, как се управляват отпадъците в един от историческите ни градове, културна столица в България, която развива туризъм. Доста жалко. Така е, когато имаме управление на прасета. За жалост. Това е цялата площадка, която се поринва към река Тополница. Това е.